Уважаеми господин председател на Демократи за силна България, уважаеми госпожи и господа делегати на днешното национално събрание, уважаеми гости, аз съм вашият министър на отбраната. Бих искал да изкажа най-добрите си чувства на уважение към всички вас. Бих искал да ви благодаря за подкрепата. Бих искал да ви благодаря за силния дух, който ми дава особено основание и мотивация да продължа напред. Имаме важна кауза, имаме мисия и вярвам, че заедно с вас ще успеем. Пожелавам ви много мъдрост. Пожелавам ви с вас да бъде силата, както напоследък обичаме да споделяме, да си казваме. И вярвам, че днешното събрание ще излъчи много силни послания към реформаторския блок, към българския народ, нещо от което вярвам всички ние, вие имаме нужда. Благодаря ви, желая ви много успех!